Заниманието започва с прострелка на оръжието. Всеки един има по 5 патрона, дистанцията е 20 метра, за да види къде му бие съответното оръжие. Имаме 2 АК и 2 пушки М4. Задължително тук е очила, тапи или антифони, кой както му е удобно. За тази подготовка целият екип има максимум 5 минути. Започваме прострелката. Лентовите по 5 патрони и всеки индивидуално. Преди да почнете стрелбата, дайте сигнал. Готов съм. Трети готов. Готов. Първи готов. Трети готов. Огън. Трети готов. Втори готов. Трети завърших. Първи готов. Четвърти завърших. Изпълнител, обезопасете пушките, проверете ги. Предпазител. От тук вече взимаме оръжието и отиваме на изходния рубеж, откъдето ще започне стрелбата. Вземете пушките, пълнителите и на изходния рубеж. И си проверете оборудването. Тук вече се подготвяме за полосата. За полосата това, което е задължително да се мине с каска, ръкавици, допълнителна екипировка като протектори, това е пожелание на участниците. Каските са задължителни. Каските могат да бъдат балистични, може да бъдат просто за защита от удари, да не са балистични. Цялата екипировка, каска, бронежилетка, т.е. тактическото оборудване трябва да е по-малко от 10 кг. Всеки един участник ще има по 20 патрона, които няма да са лентовани. Те ще са оставени пред всяко едно от оръжието. Когато сме подготвени за полосата, каски задължително, ръкавици, както казват други протектори по желание. От тук се засича времето. От тук започва засичането на времето. Готови? Готови. Време, старт! От тук започва минаването на полосата. Това е първи елемент. Напред. Тук е допустимо да се помогне на участника. Може да се помогне.
Следващото препятствие. Темпото вие си го определяте. Задръж там. Тук също е допустимо помощ. Давай. Минава се отгоре препятствието. Важното е, когато преминавате препятствието, да държите въжето, да не се изпуснете. Тук може да го пуснете на ръце. Следващото препятствие. Препятствието се минава по този начин. Определено минаване на гръб. Трябва да се мине по корен. Следващото препятствие. Тук е допустимо едновременно двама човека да минават. Дръжте въжете, когато прескачате от другата страна. Тук е хубаво за екипа да се събере. Цялата полоса е хубаво да се минава екипно, т.е. на елементи, които показахме, допустима помощ. Трябва да се мине алпийската стена. Ако някой премина от тук, има съответните наказателни точки, които ще ви бъдат разяснени по време на брифинга за мероприятието. По време на катеренето на стената не е допустимо едновременно да върват двама човека. Когато префърли ръба, тогава вече може да тръгне следващия. Тръгвате, бъдете сигурни какво правите. Височината е голяма. Ако някой участник се почувства застрашен и не може да го мине елемента, може да се откаже. По този начин елиминира целият отбор. Тук приключва техното участие. Следващото е водното препятствие. Отново се минава по корем. За водното препятствие по същия начин. Когато излезе човека от тази страна на мрежата, тогава може да тръгне втория. Да не се събират двама човека едновременно. Тук вече е допустима помощ. Давай.
вече може да му помогнете на участък, ако има нужда. Давай. И последното не въже. Това е просто от началото. Ако по време на движението докосте земята или прекъснете, има наказателно време се добавя. Тук е важно да се събере целият екип и тогава може да тръгне към огневия рубеж. По същия начин изчакваме участника да стигне пред нас да стигне до края и тогава може да тръгваме. От тук вече екипа е готов да тръгне към новия рубеж. Както прецените, на ходом, бягане, вие си определяте темпото. Пред екипировката и оръжието си. Първо поставяме екипировката. Че. Всеки си лентува сам патроните и ги брои, трябва да са 20. Бъдете внимателни, когато лентувате патроните, тъй като ръцете са ви мокри, замърсявате патроните и са възможни съответните засечки на различните системи оръжия. Затова бъдете внимателни. Началото на стрелбата се дава от съдията. Когато има бял флаг, тогава е разрешена стрелбата, съответно и за преминаване към следващата дистанция. По-силно! Готов! Четвърти готов! Трети готов! Втори готов! Разбрано! Започвай! Положение легнал 5 изстрела! Давай, работете! Трети готов! Четвърти готов!
Първи готов! Коляно. Следваща дистанция. Пети изстрела от коляно! Бял флаг. Огън! Трети готов! Втори готов! Четвърти готов! Първи готов! Следваща дистанция! Предпазите оръжието! Коляно! Пети изстрела! Браво! Огън! Четвърти готов! Готов! Втори готов! Предпазител! Следваща дистанция! Пети изстрела прав! Браво, пети изстрела прав! Огън! Разбрано огън! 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 Трети готов! Четвърти готов! Първи готов! Втори готов! Предпазите оръжието на земята! Четвърти кът мишелите! Първи, втори, трети на чучелото! Браво! Браво! И тук трима човека работят с манекена медицинска. Участника на екипа се разписва на мишелите, за да се знае, че са на съответния екип. Точно на трите Любо помогни му на краката на Тошо. На четвърти му помогни на краката. Тук се поставя медицинско оборудване, турникет. Отбелязано е къде трябва да бъде поставено. Също медицински бинт се поставя. След като е поставено оборудването, екипа, четиримата заедно взимат манекена и от тук започва движението по маршрут през тактическия полигон. Ако се изпусне манекена, се налага допълнително време. Наказание. Готови? Напред! Темпото вие си определяте. Дали ще тичате, дали ще се движите бавно. Вие си го разпределяте. Отиваме на първата врата, където трябва да се разбие таран. Позволено е поставянето на чучелото на земята при работата с таран. Чучелото на земята разбиваме вратата и започва движение, евакуация. Не търсиме тактическо движение, а безопасна скорост, преминаване на съответния маршрут и целта е да не изпуснем ранение. Готови? Готови.
посоката, която е показана с скорости и с ленти. Виждате, тук има лента, забранено е минаването. Минавате през свободния просвет. Тук по същия начин. Лентата ви ограничава движението, трябва да преминете през прозорец. Един човек напред, втори. Любо на другото трябва да смени ръцете. Дай. От тук се спускате. Пръскваш. Ще падна вашето. Добре. Точно, да. И това много равнозари, че си изтърси. Скочил на земята. Готов? Готови? Готов? Давай, да. Тук движението по столовите трябва да бъдете много внимателни. Един напред и два. Държи го. Дръж го ти. Държи. Давай. Когато всички 4 участника се показват на терасата с чучелото, край на време! Тук
завършва предизвикателството, засича ви се времето. След това по формула се изчислява общо ви време с наказателното време, което ви е добавено за грешки и съответно при стрелбата за пропуснати изстрел и така нататък, което ще